Здравейте! Това е нашия първи влог и ще имаме 15 рандом въпроса. Първият е: имате ли домашни любимци? Да, коте. Куче. 3 неща, които са около вас. Лаптоп, телефон И при мен телефон. и огледало. Какъв стил музика слушате? Хип-хоп, БГ рап, рап и така нататък. Хип-хоп, БГ рап, поп, хаус и други. В колко часа се събудихте тази сутрин? 9. 10-9. Кога се къпахте за последно? Вчера вечерта. Вчера вечерта. Кой филм гледахте за последно? Стюарт Литъл. И двете. Какъв е последният ви СМС? От Тера Нова. Били ли сте в друга държава? Италия. Виена. Имате ли брат или сестра? Имам брат. Брат. С лаптоп или компютър сте? И двете. Какво планувате да направите днес? Да излезем навън. Да. Приятели? Естествено. Кога плакахте за последно? Не знам. Не, аз не знам. С колко завършихте тази година? С 5.21. 5. Коя ви е любимата група? One Direction. Естествено. Хареса ли ви да сте влогъри? Това не е първия влог и още не знам. Но е забавно. За сега. Ако вие давате лайкове. Да. Вие давате times up. По-точно. Искаме да ни да задавате долу коментари, да ни казвате някакви въпроси и ние да отговорим на тях в следващото видео. И да ни давате идеи за клипчета. Чао! Чао!